Здравейте, приятели! Аз съм Петко, а вие слушате Рацио Уикли, седмичният подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Днес съм тук с член на природозащитната бригада Тенсовско езеро Никола Киреков. Никола, здравей, приятеля. Здрасти, Петко. Ти верно ли си член на тая бригада? Е, ходил съм няколкократно кратно и го препоръчвам искрено на всеки. А какво правите? Еми, трудиме се в името на околната среда, одобряването и правенето и на. Да е по-подходяща за обитаване от различни диви животни, най-вече е птици. Виждам конкретно един пеликан там. Те са пътувата. много емблематични обитатели на района около така, Акваторията, около Бургас, където се наблюдават тези своеобразни, уникални местообитания. Да, край Бургаса, Танасоко езеро е край Бургаса. А пеликаните не бяха, не бяха ли? Пеликани има на много места, не са само сребърно. Сребърна. Също край, край Бургаса повече, ако не а, се да, лъжа, бе. да, като а? количество. А, като там тези а, полусолени езера, така наречените бракични басейни, представляват много важна част от а, местообитанията по брега, където ужасно много птици. Обичат да ходят там. Хм. Там е якото парти за птици, не много голяма част от тях и гнездят там, някаква че сериозна част от тях си намират храна там. Изобщо много е подходящо. Добре ли са пеликаните, каква е ситуацията? Там? Ами вече са по-добре, след като преди две години и половина птичия грип унищожи половината от популацията Ау... на планетата. На... What? Да. На кадроглавия. Пеликан. Това, що не го чува в сутрешния блог. Еми, е, Петко, знаеш, тогава други неща бяха важни. COVID, <същ> <същ> Те този... <същ> винаги други неща са важни. Ковид, това, това. Добре, ами Никой какво? не мисли за птиците. Uh, страхотно, страхотно, Никола. Да. Uh, както виждаме, работиш по няколко различни каузи рацио също е кауза приятели, така че uh, директно започвам с благодарности към унези от вас, които ни слушат, които говорят за нас, които идват на нашите събития, и особено на нашите патрони, които ни осигуряват един устойчив модел да продължим да съществуваме. Uh, казвайки всичко това, ние ще направим всичко възможно и в този епизод да ви поднесем uh, един страхотен коктейл или както. Един мой приятел, писател, използва тежкото клише калейдоскоп и аз го изкритикувах. И... Да, беше неприятно. Защо бе? Защото е клише, но да. Къде Кли... истински калейдоскоп от научни новини, но. приятели ви предстои? Виждаш ли като го кажа как, какво клише е неприятно? Е... Както и да е. Ну, да. Наложило се. Много хора дори го използват без да знаят какво е калейдоскоп. Така е, да. да. да обясняваме ли? Няма нужда да няма обясняваме. Хубаво, нека да започваме тогава. Само с ще, изпъкне факта колко сме дърти. Така е. Любимата ми играчка беше калейдоскоп. О, и Опръчка. Опръчка. И... Да, а го за домашно на да. нашите хора и слушатели да видят какво е калейдоскоп. А няма го Да си намери, дори да погледне. Да, да има. Има, има, има да да на снимка. Хипстърски, да, хипстърски калейдоскоп. Има ги. Да, по песеля. <laughs> не се чува. Добре. Ху, Нико, да започваме. Днес няма да има космос. Така че чао на всички, които са дошли тук за космоса. Ви, а, не, приятели, останете. Това беше всичко. <laughs> да, както казах и в предния епизод, необходимо е. Здравословната диета изисква а, прием на различни, на различни неща. Така че дори да не ви интересува. А, тук ще направя аналогията с политиката. Дори да не се интересувате. Тя се интересува от вас. Еволюцията със сигурно се интересува от вас, а, приятели. А, и а вие сте част от нея. И тя е част от вас мисля с пр. Никола, директно ще ти дам думата, първата ни новина е свързана с някакво много-много рядко явление. Веднъж на милиард години. Не. Така беше обявено във всички медии, Бетко. Всички е, медии. Е, Моля ти се, как? Ха. Като човек, който следи научните новини... Навсякъде почти по света. Ама ти говориш за научните медии. Да, научните медии, е, по-скоро. Е, е, като да... говорим за балони, Никола, твоя балон е... Ама стигна, стигна и до мас-медиите сега. А -а -а. BBC и така нататък също го отразиха. Явлението наистина е много сериозно, много важна новина. Ние в интерес на да даже отразяваме малко по-късно mm. това, когато се случи, но това не прави по-малко актуална. Сигурен съм, че много от вас не са чули. Та учени каква е новината, е гати анонса направихме, пъкhalf. пък то ще е нещо супер тъпо сега да <işi> <ExcelKK> не, не знам какво очаквате хора. Нагнетихме много напрежение. Айде да чуваме се. Дръж Като Като говорим за антиклаймакса. Добре, учени са наблюдавали в лабораторни условия за първ път сливане на два организма в един и начални етапи на изграждане на съвместно съжителство в покой и разбирателство между тези два различни организма. Петко, това е нещо, което може би си чувал или си спомняш от учебник по биология, а по-вероятно е да си го чувал от мен неколкократно или най-вероятно да си го чувал от мен за първ път. Това е така наречената първична ендосимбиоза. Помниш си, си какво е това? Не, не си спомня, просто на мен би хареса, как беше формулирано в началото Никол, защото сливане на два организма и начални етапи на изграждане на съвместно, и, на съвместно съжителство в покоя нещо, което правих вчера. <laughs> Но... Да, разбирам те, и аналогията ти е много правилна. Тега. Сега само си представи обаче. За да, за да разбереш смисъла на това нещо, нали аналогията с брака или с встъпването на двама човека в съвместно съжителство, сега си представи, че единият човек е много мъничък човек и директно влиза в другия и, зажи, <рък> и заживява <рък> под формата на негов орган, който изпълнява функция, която този първ голям организъм е нямал. Добре, нека да избягаме сега от тази аналогия, която без ми <стана> да Защото стана малко крипи, Да, стана малко даже чак неприятно, но а, това наистина ли се случва толкова рядко да бъде наблюдавано? Ами, доволно рядко се случва Петко и какво какво се е има от причина. Този? значи, си, не... отново да кажем какво представлява ендосимбиозата и конкретно случая става дума за първична ендосимбиоза, т.е. ендосимбиоза в действие, в ход, която още не е напълно завършила. При, при тази ендосимбиоза, която са наблюдавали, един микроорганизъм поглъща друг, който му служи като вътрешен орган и изпълнява специфична функция. Гостоприемникът му пък, големи организъм, с който говорихме, осигурява от своя страна защита, енергия и хранителни вещества. Като виждаш, двата организма видимо сякаш подписват договор, който е взаимно изгоден и на двата организма. Една своеобразна сглобка, сглобка, която за разлика от други сглобки, продължили мъчително само да. няколко месеца, а след няколко. Стотици, хиляди или дори милиони години може да се да прерасне в необратими взаимоотношения и двата организма да станат абсолютно неразделими един от друг. Взаимно зависими. Това, което реално се случва с нашите клетки, митохондриите, което се е случило преди милиарди години, това се а... е сега? Ето, че се сети. М -м -м. Това е основната теория за происхода на. Органели като митохондриите и хоропластите. Доста рядко е това явление. То се случва. Не знаем дали има някакъв конкретен интервал, в който се случва, но знаем със сигурност, че те представляват вододел в еволюцията на живота на планетата ни. Те са повратна точка в биологията, като полученият организъм добива нови качества, които му дават абсолютно нечестно предимство към всички други организми, спрямо всички други организми, които не притежават тези качества. Нали, вече споменахме за митохондриите, които са появили по този начин преди около 2,2 милиарда години и хлоропластите, които се появили в също по сходен начин според съвременните теории, преди около 1,6 милиарда години. Основният всъщност появата на тези органели вътре в еукариотната клетка са основният двигател на сложния живот и разнообразието му, което виждаме днес в наши дни. Без това многоклетъчни организми биха били абсолютно невъзможни. Сега, след... учените Връщаме се отново на голямото откритие. Учените са установили как едноклетъчно водорасло е погълнало цианобактерия, петко, като това позволява на големият организъм да прави нещо, което водорасли и растения по принцип не могат. И това е да така наречения процес азотфиксация. Азотфиксацията означава, че може да се извлича азота от въздуха и да се включва директно в различни органични вещества на съответният организъм. Нали, спомняш си, че в газовата смес на нашата атмосфера азота представлява... Две трети. И да, повече. повече от две трети. Да, Точно така. И всъщност азот има много, но той е в състояние, което е, го прави до голяма степен инертен и неподатлив не за включване. Не може лесно да бъде използван от живите организми, защото той присъства в такава форма, в която два азотни атома са свързани с три връзки помежду си и е нужно много голямо количество енергия и специфични ензими, за да може да разкъса тази връзка, за да отделиш един азотен атом и да го включиш където ти трябва. Да. Сега, а, откритието е описано в две скорошни публикации в престижните научни списания Cell и Nature. Едновременно горе-долу са излезли и двете. Двата екипа са синхронизирали а, публикацията си по такъв начин, че да има много по-голям импакт, много по-голямо въздействие. Сега азот е много важен елемент в органичните съединения. Един от четирите големи важни елемента, наред с въглерод, кислород, азот, и водород. و... И водород, точно да. така. А, сега, <към> растения и водорасли, дори в наши дни, си набавят азот по подобен начин. А, имат възможност, т.е. да азот фиксират. Например, ти сещаш ли се за някакво растение или група растения, които са известни с това, че могат да фиксират азот от въздуха? Не. Всички бобови растения. Петро. Боб. Аха. Всички бобови растения са известни с това. Бобовите растения съвсем не са само Боб, те са цяла огромна група. Всички растения, които са представители на семейство в АБЦЕ, а, имат способност, имат специални органи в корените си, където а, специални бактерии могат да живеят, и тези бактерии всъщност изпълняват ролята на азот фиксатори. Значи, бобовите култури не се нуждаят от натуряване, така. Не? Напротив, не просто, че не се нуждаят. Те могат да, изпол... да бъдат използвани като естествен наторител на изтощени почви. Когато няколко години почвите са били използвани да, да за, някаква... Рутираш, да. за някаква много интензивна култура, която изтощила почвата, ако след това засееш бобови култури там, те могат да ремедиират почвата и да я направят. По-добра за живот в последствие на пак на такива интензивни култури. Да, и останалите растения всъщност не могат да правят това, което правят бобовите растения, което всъщност е наложило и ние да се научим някои да синтезираме си азот и. Е някои лабо. могат, но повечето не го могат. Mm -hmm. а, къде е иновацията тогава? В случая, щом вече го има това нещо, иновацията е, че тези бактерии при бобовите са по-скоро като тях на микрофлора. Те продължават да бъдат отделни организми, mm -hmm, които mm -hmm. живеят самостоятелно, някои от тях даже могат да живеят и отделно от бобовите растения, няма като нужда. бактериите в червата ни, примерно. Да, да, точно така. А огромната изненада тук е, че двата организма, за които си говорим в момента, са били станали много по-интимно свързани от очакваното. Hmm. А, учените в едно от двете изследвания са установили, че съотношението между размерите на водораслото и бактерията вътре в него остават постоянни, което означава, че растежът и, и на двата организма зависи от обмяната на ресурси помежду им. Тоест, те вече имат свързан метаболизъм помежду си. Те, те просто ще умрат, ако не, са... да, да, не работят друго, заедно. Другото изследване пък а, разглежда конкретно жизнения цикъл на водораслото и установява, че делението на клетките и генетичния материал на двата организма е абсолютно синхронизирано. Те се делят заедно. Така, че получените, а, а, получените две нови клетки, да кажем при разделянето им, да си имат и по една нова бактерия, или там колкото са им нужни. А защо казваш, че това е начална фаза? На мен ми звучи като да са си вече. Това е още по-силен признак за ендосимбиоза, mm -hmm. че е настъпила. А в последствие в това второ изследване учените са сравнили и протеините, които продуцира бактерията, и тези вътре във водорасото, и са установили, че бактерията е можела да произвежда едва половината от протеините, от които се нуждае, за да е жива. Mm -hmm. Тоест, тя вече разчита на гостоприемника за останалото има аутсорсинг. Аутсорсинг, при който бактерията вече толкова е зависима от гостоприемника си, че си казва, аз да си гледам моята работа, а гостоприемника да ми осигури удобствата. Аха. Всеки да прави това, в което е добър. Тоест, това партньорство вече е на едно много по много по-високо ниво. Сега, това чисто генетически се изразява в това, че ендосимбионта, по-малки организъм, в случая бактерията, губи цели Фрагменти и части от собствения си геном губи част от гените си и генома му постепенно се скъсява. И, съответно, вследствие на това, пък бактериите стават все по-зависими от гостоприемника, което е най-сигурният знак за преход от ендосим... първична към крайна ендосимбиоза и образуване на нов органел. Хм. Това е наистина огромна революция. Пак споменавам, какво се случи миналия път? когато такава ендосимбиоза се случи. Истинска експлозия на живота на планетата ни. Допреди появата на и хлоропласти, живота е бил много по-ограничен, много по-еднообразен и много по-малка възможност за прогрес. А, има... Сега, тук какво можем да очакваме в следващите няколко десетки хиляди, вероятно милиони години, че това водорасло, то вече имайки някакво очевидно предимство, може да се превърне в някакъв доминиращ вид в поне средата, която обитава. Или не е много нещо такова. ясно. Не можем да... да. То не може да го прогнозираш, защото да... може, може да умре утре, нали завинаги. Точно Но... така. Това е някой. някой... Учени, това е предпоставка да... някои учени твърдят, че а, вероятно макар и изключително рядки, а, изключително редки подобни явления все пак се случват и вероятно са се случвали многократно през еволюцията не, на живота ние не на сме планетата ги ни. Да. Ние не сме ги наблюдавали поради една или друга причина, може би те не са били достатъчно а, изгодни за, mm -hmm. за, за получения крайен организъм. Те са му давали някакво предимство, но недостатъчно, за да може той да се конкурира с други организми и да продължава да оцелява. Или пък, може би, някои от големите измирания, които са се случили, са прерязали тотално да. а, цяла линия от живота, която е съдържала такива ендосимбионти, които ние не виждаме в наши дни. Но, чисто статистически, а, вероятността такива неща да са се случвали, да са се наложили и след това тотално да са изчезнали е много малка. Да. Така че това е много, доволно, доволно рядко събитие. Учените смятат, че бактерията вече е реален органел, като вече са намерили и име за новият органел, който ще се нарича нитропласт. Вероятно, процесът според тях е започнал преди около 100 милиона години. Сега това, което виждаме е краят, крайните етапи на установяване на тази ендосимбиоза. А като учените, нали, каква е стоиността от това цялото нещо? Учените искат да, изследват, да се задълбочат изследванията над. Този организъм, за да потърсят къде още ще срещнат нитропласти и какъв е ефекта от тях. Може да се окаже, че има и други организми, че нитропластите се развили доста по-одавна и в се, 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 се разделили видове. Имаш няколко вида, които използват нитропласти. Ние не знаем буквално това. Сме го видяли за първ път. М -м -м. Може да се окаже, че е много по-разпространено. Но другото важно нещо е, че. Може да се окаже, че има смисъл да добавяме въпросните нитропласти в собствените ни растителни култури. Очевидно, да. Това Ако е... те наистина дават голямо предимство, това може да даде огромен тласък на земеделието. А иначе това откритие абсолютно гарантирано и задължително ще влезе в учебниците по биология в следващите 5 години. Хм. Въпреки това не вярвам, Никола. Къде е къде, мис... къде липсващото звено, Никола? Не вярвам в еволюция и това. е. Да. <laughs> да. Страхотна новина, наистина. Това е много, много, много готино. Един калейдоскоп на милиард години за гледащите. Какво гледаме бе, Жоро? Кой знае? Жоро ни пуска забавни неща, за да не ни е скучно. <laughs> на мен сигурност не ми е скучно, Никола. Добре. А, пчели, Никола. Да. Пчелите, които са подложени на Голям натиск, както, както знаем, макар че с тебе направихме един много интересен епизод, към който ми се ще да реферирам. Който каза, че не са чак така жертва, когато се изкарват. Да, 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 и че даже са виновници за, за, за някакви други работи. Така че, да, ако искате да чуете една много интересна контратеза, контра казвам на фона на общия дискурс по отношение на пчелите, имахме такъв епизод. Бога ми, не знам кой е. Не мога. Казва да се сети. тъмната страна на пчелите. А, така, който да. му е интересно, може да го види. Ако смятате, че тия неща си ги измисляме, не, не си ги измисляме, да даже имах и многоопитен ентомолог да. с а, на гости беше много як епизод, който да. ни разясни повече за това. Но Добре. А във всеки случай пчелите се пак са под напрежение да. по, по, по различни начини. Аз например, ето сега разглеждайки тая новина, дали но установих, че пчелите като всички останали организми всъщност са податливи и на най-различни зарази, паразити и какво ли още не болести. Болести, да. Какви болести бе Николай, За какви болести говорим? Ими, случва се, смисъл не всичко е мети и масло в живота, дори на една пчела. В интересна на истината те са като истински трудоваци, повечето пчели се сбъхват от работа, така че не може много-много да им uh, да, завиждаме. Тежкият да. за, е хомот на работническата класа в живота, Точно така, да. но наскоро uh, голямата новина тук е, че наскоро беше одобрена първата вакцина за пчели в САЩ Петко. И тях ли ще ги чипират? В смисъл, първата вакцина за пчели изобщо, но нещо се случва в САЩ, ако по интонацията да. съм го направил така да не е много. Че, ясно. ясно. Първата, първата вакцина за пчели изобщо. Първата вакцина за членестоноги за безгръбначни животни, а, която работят. Е, е <laughs> Еми да, ето. А, и да. в случая вакцината е срещу тежко бактериално заболяване, което носи наименованието Петко забележи. Американски гнилец. Ио. Не звучи добре, нали? Не Като звучи проказа добре. звучи малко. Да, да, да. Американският гнилец е остро заразно заболяване, което засяга ларвите на пчелите и се причинява от спорообразуващата бактерия пенибацилос ларве която убива колонията, заразената колония може да умре, да тотално да бъде унищожена за под 3 седмици. Да. Изключително опасна и много продуктивна инфекция на въпросната бактерия. Сега, веднъж като се появи, освен всичко друго, инфекцията е много трудна за борене. Много трудно е да, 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 да се справиш. В смисъл ти... Той има ли лекарства за пчели? Ами причината... За ларви. Няма, да. няма, това е една от причините, но а, има всъщност, в интересна истината, използват се антибиотици. Mm -hmm. както, както винаги. Както във всичко. В смисъл, каквото си знаем, това си ползваме. Yeah. А, въпросът е, че както казахме, ключовото при тази бактерия е, че тя е спорообразуваща. Бактериите, които образуват спори, имат способност да изпадат, да изпадат. Да, Нали, спората по същество е някакво състояние на анабиоза на бактерията, при която тя е много по-малко податлива на всякакви тежки въздействия. Като започнеш от температура, налягане, факто е радиация. Като, като, мъртва прашинка е просто, която се съживява. Абсолютно, която в просто от време на време проучва средата около себе си и ако засече, че средата отвън е благоприятна, тя отново се съвзема. Но това състояние тя може да го поддържа а, години, понякога десетилетия. Така че. Ето, поредното онтологическо доказателство за несъществуването на бактерията. Бол... Конкретните спори на тази Та бактерия толкова. могат да живеят петко, поне 70 години. Това са доказали Фу! експериментите. В такава латентна фаза. Абсолютно. Е да. И след това отново да се съвземе и да зарази новият кошер. Единственото решение, което е известно в момента е огъня. Тоест, М -м. виж колко лоутек да, решение. Да кошерите се изгарят напълно, както и всички инструменти и всичко, което има в контакт с заразените повърхности. Ай, Звучи като бич. Абсолютно. И, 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 сега тук нали, започнахме цялата новина с тая вакцина. Ма как ще вакцинираш пчела? В смисъл, сега почваш да ги вадиш една по една и с една е така, да. малка спринцовчица. Цък, цък, цък. Нали, очевидно, в е, че... ръчичка. Да, да, да. Разбира се. Ако, нали, ако, ако не е леворъка. Тогава да. в обратно. Въпрос... А въпросът имаш там по-голям избор, имаш 6 кръчценца. А въпросът е че за да е, за да е практична, ваксината се добавя в храната на работничките, която е под формата на ваксината е всъщност под формата на сладка паста. Хм, представи си тя, да, да, да знам, сладка не малеби. Ей така, да, ти изядеш. Малеби. да, ти, ти изядеш едно малеби и вече си вакциниран. Тоест, тя е представител на така наречените орални ваксини. И какво представлява самата вакцина? Тя съдържа инактивирани, температурно инактивирани бактерии. Докато са живи, ги изпичаме, след това взимаме мъртвите им тела и ги инжектираме Поставяме ги в оралната ваксина, която после а, гладните пчели консумират, и тя съответно а, прониква в пчелното млечице на пчелите и така достига до кралицата, а през кралицата достига и до яйцата и ларвите и ги защитава. Найс! Nice. Много интересно. Значи не е необходимо дори всички да бъдат вакцинирани, няколко да хапнат, които стигат до или, нали? Еми да, да, да кажем. Да. Идеята е да стигне в крайна сметка до работничките, които а, отговарят а, придворните дами на царицата и оттам да стигнат до царицата. Да. Това е основната цел. А, интересното е, че за да се докаже, а, че това нещо е ефективно е проведено плацебо, контролирано проучване предко, <сък> през 2022 година, което показва изключително добри резултати. Ама пчелите не са знали какво вземат, нали? Никой не е ами, дават Double blinded. -blinded нито пчелите, нито фермерите, нито пчеларите дават им една паста, те не знаят вътре има ли мъртви бактерии, няма ли, и, и наблюдават. Като съответно резултатите показват, че тази интервенция защитава кралицата, работничките, ларвите и дори следващото поколение, като е доказано, че прониква и се запазва в яйчниците на цариците, като в крайна сметка резултатът е, че два пъти по-малко ларви умират при заразяване с бактерията. А, ага, значи не предпазва на 100%, но, но... два пъти по-малко да. Много по-добре от всичко, което имаме е, е допълнителна. Семейството целява така. Кошера, да. През 2023 -та година контролните органи, регулаторните органи дават разрешение за временно ползване за период от две години с цел да се разширят тестовете. Това е в Штатите. Обаче, слуха тръгва много бързо и техните колеги в Канада веднага измолват и техната, тяхната регулаторна агенция, за да може и те да използват това революционно откритие и малко по-късно вакцината е одобрена и в Канада, което я превръща в първата вакцина за насекоми, която някога сме правили. А, има огромен потенциал вакцина, тя може да улесни много стопаните и да намали необходимостта от използване на скъпи антибиотици. Учените работят за да проверят дали имунитета може да се предава и на второто поколение, освен на първото, да и на следващото. Това, е, това те първа ще се изясни в следващите mm -hmm. години, с които ще, го, ще се използва в тези експериментални. Колко време живее една пчела? Царицата или работничка. Ми... Това е ключовия въпрос. Какво кажи... да ти кажа колко живее ни търте. Колко живее ни търте? колко? Няколко седмици. След като се свърши работата е, и... е В интересна истината, това е много любопитен въпрос и той е важен от физиологична гледна точка. Защо са им търтеите? Нали? Търтеите са до голяма степен винаги са били даже синоним. Използват се като метафора на Човек, който е абсолютно мързалив, нищо не върши и даже с бездействието си вреди. А, и, нали, търтай. Търти. Обаче търтеите при пчелите са важни, много по-важни и, и важността им е много по-важна отвъд процеса на размножаване. Ли, извън тези чудовищни оргии, които, на които се, впуска, се впускат цариците, които се съвокупляват с няколко мъжки, които си късат пенисите изобщо. той е, е катерина Велика, много нали? е, е страшно. Изкъсани пениси и там. Е, да, но по-интересното е, че като се наблюдават а, челните пити, а, тази част, от която ще се раждат търтеи, се нарича пило пило. Да, там няма мед. Такова едно голо е. Та, на, ако, премахне, ако пчелара тотално премахне пилото, така че да няма пило, така ще му е много по-лесно всички килики да дават само мед. Нали? Така, това е логичното. Mm -hmm. И излично да казваме, че и те са се усетили да го пробват това, е резултатите показват, че кошери без мъжки не дава толкова мед. Има нужда. Някой трябва да ги забавлява и едваки. <сък> <дебълки. сък> Или поне с готини лафове нещо се случва. Смисъл, нещо правят, с което са полезни. Та, а, оставаме го на страна и се връщаме обратно на нашата интересна ваксина. А, като а, трябва да кажем, че това откритие има голямо значение. А, защото, най-вече за Северна Америка, тъй като въпросният американски гнилец за въпросното заболяване се среща предимно там. Ха. Обаче имаме и европейски гнилец, който се причинява от друга бактерия, която е от съвсем друг род. Но симптомите са много сходни. Така че а, ние. Тази вакцина със сигурност няма да работи срещу а, европейския гнилец, но данните, които. Ще се съберат за следващите няколко години от използването на тази вакцина. Могат да ни помогнат да разработим такава и за европейския гнилец. Сега, един от всички проблеми на пчелите е това с гнилеца. Те имат много други проблеми. Вече го споменахме. Да изпрояваме пестициди, паразити. Драстичните промени в климата през последните няколко десетилетия, недостиг на храна на различни места, които най-често са следствие на такива а, климатични промени. И всичко това прави а, животните много по-уязвими на различни заболявания, включително и вирусни. Mm -hmm. До тук си говорихме за бактериални, но те страдат и от а, редица тежки вирусни заболявания. Ня... Наскоро учени са установили, че новата вакцина имала неочакван ефект петко вакцинираните кошели страдали много по-малко и от вирусни заболявания. А, така. Едно Супер. конкретно вирусно заболяване. мисля, че търтите получават елекция. Нали? Не не, самите стопани, нали, е, това са анекдотични данни, самите стопани съобщават, че вакцинираните комоголи били много по-добро състояние от невакцинираните, но не може ли да обяснат това само с предотвратяването на гнилеца? Хм. А, тъй като а, от компанията, която разработва въпросната вакцина, а, решили да тестват и други заболявания. Просто от, от показанията на стопаните са заключили, Бе, нали? нещо има тук. Щом ни го казва това, дайте да видим. Решили да тестват за други заболявания и съответно проследили 400 кошера за един сезон. Половината от тях са били вакцинирани, другата половина са били невакцинирани. И сега теста изглеждал като провал смисъл, конкретно теста а, за, за предотвратяване на гнилеца изглеждал като провал, защото няколко признаци, а, защото нямало признаци на, на гнилец изобщо в този, през този сезон. Нямало заболяване, По принцип. просто нямало да. заболяване. Нали? За да видиш, че Дадена вакцина може да предотвратява заболяването. Хората или организмите, които са вакцинирани, трябва да се срещат с заболяването. Mm -hmm. Трябва да имат шанс да се заразят, за да можеш ти да видиш, че твоята вакцина предотвратява заразяването или води до по-леко изкарване. Няма значение. Трябва да се срещаш патогена. Като го няма, то да. нямаш никакви данни. <към> Тъ, техният опит изглежда като провал при изследването на тия 400 кошеля. Обаче се оказало, че вакцинираните били защитени и от вирусно заболяване, което се пренася със сакари. Сакари? Да, акарите. Има такари. Имат акари, акари, да. Има навсякъде, най-вероятно. И миска, акарите, миска да акарите са голяма драма за пчелите, защото те ги чакат при самите цветове, мястото, където те работят и събират прашеци и. и, и... Да, не мога да го са с Рейнбол, нали? Да. Еми, не можеш, да. И ти като отидеш, те директно фляк закачат се и почват да им пият кръвчицата. Mm. Точно като кърлежи, само че са огромни кърлежи. Ако можем да направим аналогията с а, човешки организъм, представи си, а, ходиш си, един булдог се захапва за тебе <laughs> и седи, и седи така до края на живота ти и ти смучи. <laughs> oh. Горе-долу такъв, е, такъв е, размера. А, сега, <laughs> има ли еднакво количество съответно, кошерите има ли еднакво количество акари и вируси, които били доказани с помощта на PCR тест. Но при невакцинираните количеството вирус се увеличава с времето. Mm -hmm. Колко повече време минава, вируса минава в такива репликационни цикли, разпространява се в все повече пчели, които го разпространяват и на други пчели и вируса става много повече. Обаче, при вакцинираните обратното. При вакцинираните количеството на вируса намалява. Което означава, че някакъв имунитет бива задействан в пчелата вследствие на вакцинацията, който и осигурява някаква форма на защита. Сега, на края на сезона 83% по-малко вирус имали ли вакцинираните спрямо невакцинираните при еднакво количество акари. Сега, това са много предварителни резултати. Разбира се, учените не знаят защо имунната система срещу бактерии помага и срещу вируси. Тук е малко нелогично. Да. Ние сме свикнали нашата имунна система и нашите вакцини да са много специфични. Мисля, имаме вакцина а, срещу тетанус, имаме вакцина срещу хепатит Б, някои имаме и вакцина срещу коклюш. А... Не е смешно, никога. <съща> някои имаме. Да, нали? а, да но. Оказва се, че тук трябва да напомним, че много често си позволяваме да антропоморфизираме. Не всички организми имат лукса на нашата сложна имунна система на, на бозайниците. А, тъй като нашата сложна имунна система се състои от много различни клонове, имаме а, вродена и имаме и придобита имунна система, докато повечето безгръбначни животни, не повече, всички безгръбначни животни изобщо нямат. Тази придобита имунна система, тези Т клетки, Б клетки, антитела. Които са в костния мозък там, обикновено. Не, глупости говоря. Еми, там се произвеждат те, техните предшественици, да, но да. те си имат казарми в различни mm, части на организма. Ние имаме цяла система от органи и тъкани, които обслужват работата на имунната ни система. Членственоите и по низшите организми го нямат това. Mm. Те имат само придобита имунна система. И за това според учените, тази неспецифична имунна система, когато ние възбудим по какъвто и да е било начин, имунитета, който се получава, имунният отговор, може да помага и срещу други неща. Така че много интересно. Те първо ще следим какво се случва. А, вероятно това ще постави основата на все повече вакцини, които да се използват при пчеларството. Все по-малко използване на антибиотици, което пък е добре дошло за органичното пчеларство, където изискванията за наличие на подобни странични вещества и използването на такива странични вещества е много по-стрикно. Знаеш, че, например, България е един от водещите производители на свърх висококачествен мед, особено такъв е, органичен, който много често бива изкупуван и бива смесван с по-низкокачествен. Както знаем, най-фалшифицираната. Да, не, да. Нещо, така че това е, това е добре дошло и за нас, за да разберем повече за механизмите, по които можем да вакцинираме пчели един ден. Може би по този начин ще бъдат пазени, ще се имат вакцинационен паспорт. Тук еди кога си вакцинирахме, буснахме и така нататък. <laughs> да, и ще го има по бурканите с смет. вакцинирани <laughs> да, пчели. Да. Ами, супер, добре да преминем малко сега към хората. Никога с тебе устойчиво устаряваме. Времето не прощава. На никой не, марша на историята. Нали, всички вървиме към, към едно и също място. Големия изравнител. Добре спирам вече с аналогите, всички знаем за какво говорим. Редица проблеми със сигурност, като си говорим за пчелички. По едно време бях активен като такава, имах енергията на пчеличките, уви вече. Поспадна, ма. Малко, малко почва да поспада, макар, че мисля, че държа някакво ниво, ама болката си е цена, която се плаща. Та редица проблеми, естествено, възникват с времето. Няма смисъл да ги изброявам, тъй като те са безбройни, но един от, може би, най- така, споменаваните, често споменаваните проблеми с човешкото тяло, с напредване на възрастта и с така, масовата промяна на диетите в индустриалното общество, това е проблема с холестерола. И сега, Никола, аз абсолютно си признавам, че това е нещо, за което аз знам, че трябва да следя. А, но... Да, аз ще те питам, как е холестерола как е... ти? Както ме гледаш, Никола, как ми е холестерола е... Нямам капка холестерол, брат. Да, за, щастие, да са... имаш. За щастие имам, да. Това е, нали, ще ми се в началото да започнем. Сега аз не знам, не съм преглеждал, вероятно си подготвен и в това, но а, наистина да, да, да пообясним малко, що Аджаба е, да, да, е то холестерол. Холестерол често е описван и той е като лошия герой в да. цялата работа. Малцина хора са се задълбочавали повече да разберат по темата, но обикновено, като хора... се чуе холестерол, хората се изприщат. Е, то ли? така и звучи. Нали? А, и, гадно звучи, нали? Ама то това е социален конструкт, защото толкова често се е говорил в контекста на лоши неща за него, че той е добил почти сатанински статус. Сега ти доживях и холестерол да е социален конструкт. Нали? Наш холестерол с какво беше известен? С, кво? с холестерол какво беше известен в биологическия факултет? Не. Че е ужасно сложна молекула и никой никога не иска да учи процеса на неговата синтези и разграждане. Така ли? Отвратителна работа. <laughs> значи аз си признавам, а, на изпита ми по биохимия мисля, че бях доста добре подготвен, а, но просто отказах да уча за холестерола. В смисъл, <laughs> чисто като стратегия за подготовка на такъв брутален изпит с учебник от 1200 страници, Ленинджер и така нататък, а, това беше по-добрата стратегия. Просто не го учиш. Ако се падне, по-добре да отидеш на поправка и пак да не го учиш. <laughs> Като не ти се пак. Ужасна работа. Но както иде, добре че има хора, които го учат все пак Освен, рече. че е сложна молекула, нали, сега ще поговорим и за него. Според Световната федерация по сърдечно здраве, 4,4 милиона човека умират годишно от болести, предизвикани от високия холестерол. Това се равнява на почти 8% от всички смъртни случаи по цял свят. Петко. Според същия източник, 24% от сърдечно съдовита смъртност се дължи на високият LDL а това е от от Добре, къде? ще го кажа саркастично само. Да не, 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 не го казвам, това си е статистика да, и е okay. истина, очевидно, има някаква корелация. Рекох, че ще ги опровергаеш, ама... Това първо, какво е холестерола? А, ако някога сте говорили с доктор за холестерола, сигурно сте чували за добър и лош холестерол. Вече да, почваме им. да ги разграничаваме. Има добър и лош играч. Очевидно, нали, като, като Батман и Жокера. В mm -hmm. смисъл има като антигерои са, пак си приличат по някакъв начин, маскирани. Като всяко нещо, обаче, холестерола не присъства случайно в организма И Той не е някакъв външен токсин. Mm -hmm. а, даже напротив, ще те изненадам. Холестерола дори не е необходимо да го приемаш с храната. По-голямата част от холестерола в организма си ни си го произвеждаме ние. И имаме специални. Отвратителни био, биохимични реакции, <свят> <свят> които се използват за синтеза и разграждането на холестерола, които се протичат естествено в нашото тяло. А сега а, това е молекула, която е много важна, най-вече заради присъствието и в клетъчните мембрани. Като там холестерол има много различни функции, а, участва много в клетъчната сигнализация когато рецепторите на определено място когато се свързват. В смисъл, начинът по който клетките се общуват помежду си и с околната среда е с помощта на такива рецептори. Тия рецептори обаче не мога да ги сложиш просто в мембраната. Те седят на едни специфични, се наричат липидни рафтове. Mm -hmm. Това са като салове, които плуват в океана от фосфолипиди и върху тях те са разположени въпросните рецептори. Ако те не са разположени по този начин, те няма да работят и тези рафтове, присъствието, съществуването на тези рафтове, холестерол има супер ключово значение. Това е много сложно. Оставаме на страна. Дай нещо по-просто да си кажем. Холестерола е, се съдържа в всички Животински клетки, като дори в растителните клетъчни мембрани го има, но там холестерола е с различно разпределение от животинските. По-различна роля има в растителните клетки. Важен е за правилното функциониране на организма, участва в синтеза на хормони, например, кортизол, тестостерон, прогестерон, както и на витамин D, жлъчни киселини, както пък и има важна съществена роля и при храносмиването. Сега черният дроб хорестерола, се свързва под формата на белтъчни комплекси, които го транспортират из тялото, заедно с други липидни частички. А, това си го представи като един тир mm -hmm. слой. Тир със слой. Тир със слой. Точно говоря, така. Да. И този тир със слой е така наречения лош холестерол или low density lipoprotein или LDL. Това е Комбинация между липиди и протеини. Затова се наричат липопротеини. То не е само холестерол, но холестерол е много обича да е там. Mm -hmm. Mm -hmm. Сега при някои заболявания холестерола не се освоява правилно и се освобождава от тези белтъчни комплекси безконтролно. В принцип, има специфичен контрол. По колко, при кои клетки да дава, при кои клетки да не дава, и така нататък. И а, когато се освобождава безконтролно, съответно, той се отлага по стените на кръвоносните съдове, образувайки плаки, атеросклеротични плаки или задълбочавайки различни такива състояния, свързани с увреждане на кръвоносните съдове, които пък вследствие на това се стесняват. Когато се стеснят, кръвта не може да преминава, когато кръвта не може да предминава, органите, тъканите, които са прилежащи към тази част на тялото, не могат да се кръвоснабдяват добре и започват да се увреждат. Нали? До да, тук, да, всичко, всичко това ясно, да. е ясно. Сега, а, малко, а, малко медицинско проучване наскоро обаче а, показа много коръжащи резултати при борбата с, с високия холестерол. До, до тук всички разбрахме, че е хубаво да имаме холестерол, но не е хубаво да имаме твърде много от него и не е хубаво да имаме разстройства, при които холестерола се отделя безконтролно. Mm -hmm. Говориме си вече за генетични състояния. Да. Сега, въпросното проучване показва нов метод за борбата с високия холестерол. Като сега, много от клетките ни в тялото имат специфичен рецептор, който се свързва с тези тирове със слой, LDL частиците, и извлича голяма част от липидите, включително и холестерола от тях, и ги насочва за разграждане. Буквално насочва ги към инсинераторите на клетката. Холестеролът да бъде изгорен. Да. А генът. PCSK9 кодиран зим, който предсаква този рецептор и му пречи да си върши работата. И това ли е причината ви за зависимостта? Е, ще стигнем и до там. Добре. Сега, учените са открили естествени мутации при някои хора, които водят до нефункционалност на този ген, mm -hmm. докато при други този ген е свръхактивен и съответно Холестерола не се унищожава като хората, отделя се в съдовете mm -hmm. и, се, и се отлага в плаките и хората умират от инфаркти и инсулти. Има пък и други хора, които са облагодетелствани от много добри гени за много добър вариант на този ген, който води до това, че те имат значително по-нисък шанс от развитие на сърдечно-съдови заболявания заради висок холестерол. Никакви видими странични ефекти няма вследствие на това. Тоест, само позитивни ефекти има от наличието на този вариант генетичен. И тук това вече какво ти говори. Да, да се базикаме с този. Да, сега. да си го сложим. Да. Нали? <сък> <сък> Та изследователите са решили да разработят терапия, с която да предизвикат такава мутация в а, хора, които имат а, лош такъв ген, който води до недобро освояване на холестерола. Те съответно набират малка група хора, 10 души с вродено генетично състояние, което води до значително покачване на холестерола в кръвта им. И съответно тези хора имат много по-висок риск от сърдечно-съдови заболявания. Та подлагат ги на генна терапия с помощта, разбира се, на основният инструмент за генно редактиране в наши дни, CRISPR, като използват специфична форма на CRISPR, която се нарича Base Editing, с помощта на която могат не се къса ДНК веригата ами директно можеш определени а, нуклеотиди само да промениш, mm -hmm. за да получиш този вариант, който търсим. Буквално като да редактираме определени букви в нашия геном с цел да го оптимизираме. А съответно по този начин се блокира активността на този ген без риск от въвеждане на нежелани мутации. Сега под формата на наночастици е вкаран инструмент CRISPR, наночастици, които съдържат информационна РНК, която кодира всичките му компоненти. Това допълнително намалява риска и улеснява внасянето на въпросната терапия. Та единично, единично, единичен прием на, тази, на този терапевтичен режим води до трайно 6 месеца понижаване на холестерола в кръвта на пациентите с доста сериозни стоености, между 39% и 55%. Фу. За съжаление, обаче, един от участниците в изследването е получил сърдечен удар само ден след прилагането на терапията и това е накарало екипа да преразгледа протокола на лечението. Даже в следствие на терапията ли го е получил, или не се знае? Когато се случи нещо такова, по време на такова на такъв... На такъв клинично изпитване в ранна фаза, клиничното изпитване се спира. Да. Няма значение каква е да, била причината. се разбере. Да. Спира се, и се извършва доста задълбочено анализ, преди то да бъде прекратено окончателно или продължено, да се вземе съответно решение. А, сега. Трябва да признаем, че в случая самото вродено генетично заболяване при тези хора води до много висок риск от сърдечен удар. Независимо дали ще получат терапия или не, mm -hmm, те просто са много по-предразположени към, към такива разстройства, така че не е много ясно дали починалият участник в теста е починал вследствие на заболяването или на терапията, но. По-вероятно е да не е. Буквално един ден тя няма време да се манифестира самата да, терапия, да. няма време да си произведе Криспара, Криспара да нареже и така нататък в достатъчно количество клетки. Сега а, в момента най-честото лечение на висок холестерол е с медикаменти. Кой е най-известният медикамент за лечение на висок холестерол? Не знае. Статините. Статините, да. Тъспир... да, чувал, да си спири, я чувал си... Да. да. Да, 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 да. А, те всички по принцип по време. масово. Те са в списка на всички а, жизненоважни медикаменти по цял свят. Буквално милиони, стотици милиони хора ежедневно приемат някакви статини, а, за да намалят а, съответно риска си от сърдечно-съдови заболявания. Тези статини изкуствено понижават нивата и а, комбинацията им с а, здравословно хранене и движение се сочи като основният и най-ефективен метод за контролиране на нивата на холестерола в организма. Но, може би, чрез използването на Криспър можем и, и, и да, да, да постигнем невероятни резултати. И, но не в само, че а, тези резултати при всички случаи, използването на Криспър ще бъдат по-скоро за хора, които имат генетичен проблем с този конкретен протеин. Но и ние, знайки вече, че потискането на конкретният ензим има толкова добри ефекти, ние можем да разработим много по-прости много по-ефтини и лесни за прилагане медикаменти за останалата част от популацията, които просто селективно да потискат активността на този ензим и може би така бихме могли да контролираме холестерола. Доколко бихме го искали, това е съвсем различен въпрос, защото аз забравих да ти кажа нещо важно. Да ни говорихме си за добрия играч. Mm -hmm той е high density липопроти О, не, или то намалява HDL. Е HDL а, има различни изследвания. През годините са сочили, че високите нива на LDL водят до висок риск от сърдечно-съдови заболявания, а високите нива до, на HDL обратно водят до по-нисък риск. И това е причината ние да ги наричаме добри и лоши. Mm -hmm. Но ние не разбираме много добре техните механизми. И на скорошни изследвания сочат, че картинката никак не е толкова проста. А, ако LDL-а го намалиш под определено ниво, рискът от сърдечно-съдови заболявания отново започва да расте. Така че <пълък> имаш някак... И ние не го знаем какво е това ниво, или? Не го знаем. А, така. Не Супер. сме съвсем сигурни, трябва да се проведат повече изследвания. Да. Така че а, при всички случаи, това нещо ще бъде много полезно за хора с такива а, генетични заболявания. А допълнителното ми изследване пък може да бъде много полезно за нас, петко, тъй като най-вероятно в момента в който бъдат одобрени бъдещите медикаменти срещу това, ние тъкмо ще сме почнали да дигаме холестерола. Не, моя, сигурно, е дигнати, сега, не знам. Не, бе, Ами, добре, хубаво, тествайте се, приятели, надявам се, че са успели да ви оплашим и обнадеждим по едно и също време. А, хранят се здравословно, продължавайте да ни слушате. За нас е важно да, да, така, да имаме една устойчива, хубава и, и предимно растяща аудитория. Затова молбата ни е да кликнете на видеото за хората, които ни гледат, да кликнете там на лайк бутона. Който има, да има нужда да, да си вземе хапчетата. Да, си вземе хапчетата задължително. И не само за холестерол, всички хапчета, които. Сини да и така нататък. <си> Каквото е хапчета. нужно, за да се чувствате щастливи и в пика на силите си. Точно така, да. А не забравяйте да се и към този подкаст, да разкажете за нас, за да на нашите събития, да не подкрепите в сайта patreon.com на клона черта Рацио беге И, това е, и това е, да. И се надяваме просто се чуваме и следващия път. Иначе, разбира се, огромни благодарности към теб, Никола Кереков. А, група Балканджи правят страхотна музика. Явор Пачовски е част от Балканджи. Един огромен поклон към неговата работа и е, така, перфектният звук, който надявам се чувате в момента е единствено и само негов продукт, а пък перфектната картина и монтаж са благодарение на Жоро Батилов. Благодаря ви, приятели, и до следващия път. Чао!